Чуйте това. Приятно слуша. В крайна сметка вярвам, че не е нужно да правим нищо, за да бъдем обичани. Прекарваме живота си, опитвайки се да изглеждаме по-привлекателни, по-умни. Но осъзнах две неща. Тези, които ни обичат, ни виждат в сърцата си. Приписват ни качества, които дори надхвърлят онези, които в действителност притежаваме. А тези, които не искат да ни обичат, никога няма да бъдат удовлетворени въпреки всичките усилия. Да, наистина вярвам, че е важно да оставим несъвършенствата си на страна. Те са ценни. Защото чрез тях ще разпознаем тези, които ни виждат със сърцето си.